Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Днес ще се върнем доста назад във времето, а повод за това ни дава Денят на светите братя Кирил и Методий, 24 май, който ще отбележим съвсем скоро. Ще говорим за тях, за произхода и биографиите им, за мисиите, които са изпълнявали от името на Византия в полза на християнството, за делото на техния живот, глаголицата, както и за учениците им, Климент, Наум и Ангеларий, които княз Борис I приветства в средновековната българска държава и им осигурява възможност да разкърнат мащабна книжовна и просветна дейност. Мой гост в предаването тази вечер е историка и журналист във вестник Българска армия Венцислав Жеков. Останете с нас, започваме. Казвам добър вечер на Венцислав Жеков. Добър вечер. Колега Жеков, нека да започнем с няколко думи за самите Кирил и Методий, за това кои са те, кои са основните моменти от техните биографии. Знаете ли, може би в началото трябва да започнем с едно уточнение, че ние и друг път сме имали повод да го казваме, че в българската историческа наука, пък и не само, до не чак толкова отдавна, личностите не бяха толкова почитани, не изпъкваха толкова в историческите процеси. Да. И всъщност светите братя Кирил и Методий са, може би, едно от много малкото изключения. Те нямаше как да бъдат забравени или да бъдат потулени по някакъв начин, пък нямаше и причина такова нещо да се случва, защото тяхното дело е достатъчно светло, достатъчно значимо. При това не само за българската история, оказва се въобще за европейската история, а пък и не само за това, въобще за разпространението на християнската вяра. Затова, като че ли биографичните данни за тях не са чак толкова оскъдни, макар че все пак вие сам казахте, това е така доста отдалечено във времето. Да. И затова ние знаем за тях, може би, точно толкова, колкото ни е необходимо, за да можем да ги ценим, да ги честваме след толкова години. А пък нека да кажем, че те се честват и в много други държави, дори не само на Балканите, което показва значимостта на тяхното дело в крайна сметка. Интересно е да поговорим за техните мисии. Може би те са изпълнявали дипломатически функции от името на Византия, ако можем да се изразим на съвременен език. Разбира се, мисия при хазарите, мисия при сарацините, много значимата великоморавска мисия, но нека накратко за първите две и след това за великоморавската, именно защото трябва да я отделим повече време заради значимостта. Изключително точно казахте, че те изпълняват мисии от името на Византия. Обичаме да ги наричаме славянските просветители, българските братя Кирил и Методий, но в онези години такъв тип национално разграничение не е имало, не е съществувало. По-скоро разграничението е било точно на принципа на вярата, на религията. Все още по това време не можем да говорим за оформили се нации. Нали? Именно. Това ще се случи много векове по-късно. Именно това е причината за това. Наистина те са така първосветители от името на Византия, а пък Византия в крайна сметка е конгломерат. Тя също не е национална държава. Като всяка империя. Като всяка една империя в онези години, пък и по-късно. Но по отношение на мисиите, в които те участват заедно и поединично, може би трябва да започнем наистина с мисията при сарацините, багдадския халифат, защото това е всъщност така прохождането, може би, на Кирил в дипломатическата работа. Само на 24 години византийският император му възлага една изключително важна мисия. Говорим за това, че той трябва да осигури такъв тип диалог с сарацините, за да престанат в крайна сметка те да нападат християнските земи, византийските земи тогава. Така нареченото ойкумене или цивилизования свят, който се описва от Византия. Затова е толкова важна тази мисия. Мисията при хазарите, дори аланската мисия, тя е всъщност, може би да кажем, под мисия на тяхната мисия при хазарите, също е особено важна с оглед на това, че тя има един много по-дългосрочен план. Освен разпространението на християнството, може би по-късно ще стане въпрос и за това, освен така обединяването на основата на славянството, да го кажем, те имат и една много перспективна мисия при хазарите, откриването на мощите на първия римски папа, на свети папа Климент Римски,
което е особено важно в една много по-късна тяхна мисия в Рим, когато всъщност трябва да се узакони, грубо казано, глаголицата. Затова тези мисии са особено важни. В първата мисия Кирил е сам, във втората мисия заедно с брат си Методий. Интересно е това, че византийски император им гласува едно наистина невероятно доверие, но пък нека да не забравяме, че самата биография на двамата, за която стана дума малко по-рано, е наистина впечатляваща. Кирил завършва прословутата Магнаурска школа, да, университет, както го наричат, с 32 катедри. Методий е монах в онези години. Това не е само и единствено уединение и откъсване от света, а по-скоро е образование, какъвто по-късно става и Кирил. Така че византийски император вижда в тяхно лице едни наистина подготвени хора, освен като дипломати и като християнски мисионери. С това се характеризират тези две мисии, които те правят. По отношение на Великоморавската мисия, може би тя наистина е най-важната в тяхната кариера. Разбира се, има и други, в които те участват и които са дори инициатори, но в Великоморавия, всъщност, това е мястото, където се разпространява за първи път глаголицата. Великоморавският княз Ростислав води една много дългогодишна и успешна от гледна точка на него и на славянския свят, славянската част тогава, борба с немските феодали. Освен това и с така нареченото западно влияние. Разбира се, по това време християнската църква все още не е разделена. Не сме стигнали до така наречената велика схизма. Християнството е едно. Да, но... то всъщност това ще се случи доста по-късно. Доста през 1054 година. А тези събития се развиват около 2 века преди тази именно, схизма. Но за да се стигне до тази велика схизма 1054 година, това е един много дълъг процес. Мисията и делото на Кирил и Методий също са част от този процес, защото в онези години латинското влияние, така богослужението на латински език, един от трите езика признати в онези години, е било налагано от, да го кажем, западния лидер на християнството или по-скоро епископа на Рим, бъдещия папа. Да. Затова княз Ростислав има желание да се откъсне от латинството, да ограничи влиянието на германските феодали. Именно точно тук е мисията на двамата. Тя е колкото християнска, толкова и чисто политическа, защото с налагането на глаголицата, т.е. с налагането на нов начин на писане, на изразяване, писмено изразяване, всъщност се променя културната идентичност. Самият Кирил философ казва по-рано, че заради необходимостта от това да се създаде глаголицата, че няма как да се пише по вода. Трябва да има нещо, което да остава. И именно по този начин всъщност започва промяната въобще в културната идентичност в Великоморавия. Но там не е само това тяхното влияние и тяхната дейност. По-късно самия след смъртта на Кирил Методий става архиепископ на Великоморавия, да, което е една вече много висока оценка от местното общество, което е оценило тяхната дейност във Великоморавия. Може би с това трябва да опишем мисиите им, но разбира се има и други мисии, за които също можем да кажем. Ако отново използваме съвременна терминология, господин Жеков, бихме ли могли да кажем, че Кирил и Методий са имали своята геополитическа роля или поне Византия е виждала в тях изпълнители на такъв тип дейност, разбира се, в своето време и че всъщност тази тяхна просветителска дейност може да се причупи през някакво разбиране за геополитика към ония исторически момент. Разбира се, че е така. Безспорно тяхното дело, освен така християнската същност, тя е водеща, разбира се, в онези години, има и чисто политически смисъл, чисто геополитически дори смисъл. Има едни много наслоени през годините неясноти по отношение на византийската политика. Ние много обичахме в българските учебници да пишем как Византия се била съгласила, победена се съгласила да плаща данък на българите, пък и не само на българите. Всъщност, това превеждане на средновековния език на съвременен не е много точно. Всъщност Византия никога не е плащала данък. Това са по-скоро подкупи. Така се е осъществявала тогава политиката.
Това е едно вероятно от нещата, които не са били особено изяснени, пък и днес не са като че ли толкова ясни. Византия всъщност чрез своите просветители, не само братята Кирил и Методий, но с всичките си действия, с дипломатическите си действия дори, винаги е целяла разпространение на православието. Да. Нямаме все още в онези години православие, но пък имаме източното влияние. Затова казах, че до Великата схизма 1054 година се стига много бавно и трудно и всъщност този процес, много дълъг процес, той продължава и след това, даже още по-ожесточено, всъщност е процес на налагане на културна идентичност. Именно поради тази причина, когато ние така изпадаме под византийско владичество, да го кажем, мнението на един голям учен като Дмитрий Лихачов е, че всъщност остава духовната държава. Политическата държава е няма, но духовната държава остава. Това е Византия в крайна сметка. Всъщност можем вероятно да кажем, че чрез глаголицата и чрез първообраза на източното православие, нали, тъй като то в своята реалност все още не съществува, но вие го нарекохте източно влияние, това нещо, което съществува към ония момент. Чрез тези фактори Византия разпространява своя културен код и така се каже маркира територии. Именно това е начина, но ако прозрем малко през мрежата на историята, можем да видим средата, в която се развиват тези процеси. Например, точно това е времето, в което ние приемаме християнската вяра. Да. Това е времето на един изключителен византийски император Михаил III, който всъщност е човека, който толерира двамата братя Кирил и Методий в тяхната дейност. В византийската традиция, по-скоро в масовата византийска традиция, има едно наричане на византийските императори с различни имена. Това се е случило, разбира се, на масовите мероприятия, на които те са участвали. Та едно от прозвищата на въпросния Михаил III е пияницата. И ако погледнем малко по-назад, ще видим, че всъщност този пияница всъщност се оказва един изключително успешен византийски император. Точно при него е дейността на двамата братя. Това е времето на патриарх Фотий, да, който сменя последния иконоборски патриарх на Константинопол. Но това е времето и в което всъщност започва сблъсъка на личности между Константинополския патриарх и папата в Рим, или епископа на Рим все още. Затова мисля, че Византия наистина маркира като код с своето културно влияние навсякъде, докъдето достигне със своите мисионери, със своите просветители, с разпространението в крайна сметка на културата. И част от това нещо са именно и светите братя Кирил и Методий. Сега на практика се получава така, че чрез дейността на Византия, чрез износа, така ако можем да се изразим, на геополитика, която тя прави по това време, България получава писменост, получава християнската религия, след това от своя страна ги предава на Русия и така нататък. Защо обаче в българското образование по история, поне по начина, по който аз си го спомням от ученическите ми години, в по-голяма степен отношенията между средновековната българска държава и Византийската империя са описвани като отношения на напрежение, отколкото по някакъв друг начин? Опираме пак до разделянето на двата типа мислене историческо. Политическото и духовното. То дори и в учебниците по история е разделено по този начин. Политическо и духовно. А всъщност, в много случаи, както и в случая на светите братя, политиката и духовността се припокриват. Да. Това е Византия, това е феномена Византия всъщност, като културен феномен, но той е и политически. Невъзможно е да бъде различно, защото цивилизования свят, който византийците наричат ойкумене, всъщност е света, в който се разпространява християнската вяра. Според Византия това е източното влияние, което по-късно става православието. И разбира се, политическата теория. Именно поради тази причина и българският княз много умело лавира между латинската пропаганда, която съществува по тези земи, но не само тук, и в други балкански области тогава, не толкова държави. Успява да лавира между византийски император и особено силното му влияние, защото България като територия, като народност тогава, всъщност се оказва почти в средата на византийския свят. Да. Затова
е толкова важно това решение, което взема българския княз, защото той всъщност успява да вземе едно изключително далновидно дипломатическо решение. Друг е въпрос е как понякога църквата тълкува тези събития, че едва ли не ние сме приели на сила православието или християнската вяра. Да, така е. В крайна сметка наистина го приемаме на сила, но това се случва и в други държави. А пък аз не мисля, че включвайки се в цивилизованата част на средновековния свят, ние сме загубили нещо от това. Напротив, спечелили сме, според мен. Можем ли да кажем, че консолидацията на тогава все още младата българска държава не би могла да бъде постигната, говоря за вътрешната консолидация, без християнството и писмеността? Именно за това обвиняват княза, че той всъщност посича над 52 рода болярски, да. И на практика почти унищожава болярството в държавата. Но остават останалите 48. Но пък остават останалите и в крайна сметка... Всъщност тези 52 рода той ги заменя с славянски. Именно. И той разчита на това, че по този начин това ще бъде за назидание, за да може по-лесно да се приеме християнството. И въпреки това, той е процес. Християнството не се приема за ден, за два, за седмица. Това са години, няколко години, в които ние го приемаме. Разбира се, че това е оказва особено голямо влияние за вътрешната консолидация на държавата, защото има няколко основни репера, по които се възприема държавността, дори и в съвременната теория. Няколко от които са общата територия, общия език и общата вяра. Точно това постига княз Борис, в крайна сметка. Успява да консолидира вътрешно държавата и малко след това ние всъщност достигаме до статута, бих казал, на империя. Нещо, което не се признава дори от западни историографи. Тези 52 болярски рода, които въстават, така да се каже, срещу княз Борис I, колега Жеков, според вас духовна ли е причината за това или по-скоро е свързана с обстоятелството, че самата политика на княза води към доста сериозни реформи в властовата структура вътре в държавата. Отново опираме до двете основни начала на осмислене на историята. Да. И духовно е, защото тогава вярата и въобще духовността е по друг начин се е възприемала. Хората са били някакси по-вярващи, грубо казано. Но има и много чисто политически привкус. Приемането на християнството от източния папа, така да го кажем, или патриарха на Константинопол, всъщност автоматично ни вкарва в въпросното икумене, в сферата на влияние на Византийската империя. Това е нещо, срещу което болярските родове са се борили години наред. Да. При много князе, български ханове преди това. И всъщност те отчитат този факт като предаване едва ли не. Докато не толкова те са харесвали латинците или западната църква или западния тип християнство. Повече като че ли наистина е политически елемент, разбира се и духовния. Изключително важни са двата елемента и няма как да бъдат разделени дори в онези години. Така, правим сега кратко прекъсване. След него се връщаме в студиото и продължаваме разговора с вас. Пресечна точка продължаваме и разговора в студиото с колегата от вестник Българска армия Венцислав Жеков. Нека да поговорим в началото на втората част от предаването, колега Жеков, вече по-конкретно за кирилицата, за това, че княз Борис I приема учениците на Кирил и Методий в средновековната българска държава, след като те са изгонени от Великоморавия. Всъщност, какво налага създаването на кирилицата? Защо е необходима нова графична система, която да замени тази създадена от Кирил и Методий, именно глаголицата? С самото създаване на глаголицата се твърди, че е боговдъхновен акт. Да. Безспорно и с кирилицата е така, но тя като че ли, не като че ли, а то е факт, че използват буквени символи, въобще символи от източния свят, които са малко по-трудни, доста по-трудни за изписване. Те са по-скоро наподобяващи картинки. Докато кирилицата, необходимостта от създаването на кирилицата е да се, като че ли по-лесно да се адаптира, да кажем славянски език в крайна сметка, защото това е и целта на създаването на тази писмена система. Известен е факта, че глаголицата се създава в близо до днешния турски град Бурса, в един манастир. Двамата братя се
уединяват там и успяват боговдъхновено да създадат такава писмена система. Но тя с въвеждането си още във Великоморавия се вижда, че трудно би могла да бъде възприета, или по-простичко казано, трудно се учи. Това е, може би, една от причините във Великоморавия, в крайна сметка, да се стигне до там, че делото им успява. Те обучават, мисля, че над около 2000 техни ученици има в Великоморавия, но в крайна сметка латинското влияние, дори германското така чисто феодално политическо влияние се засилва и това налага след смъртта на Методий учениците на двамата да дойдат в България. И точно опростяването на тази система, която някои пък се опитват и да наричат Климентица, защото се създава от Климент в прослава, разбира се, на Кирил Философ, целта е да се по-лесно да се възприеме, за да може в крайна сметка по-лесно християнството да се разпространява. Тоест целта е, така да се каже, да се стигне до масово ограмотяване на населението, което пък от друга страна даде възможност християнството да проникне максимално дълбоко сред народите. Да, точно това е целта и затова толкова ясно трябва да наблегнем на факта, че светите братя са и политически мисионери, и християнски мисионери, и просветители, не само славянски, те са просветители на половина Европа, пък и на Русия. Затова е важно да се не толкова модернизира глаголицата, колкото тя да бъде по-достъпна като писмена система. Да. Именно това е в основата, разпространението на християнството. Това е върховото средновековно образование в онези години. През 1980 година папа Йоан Павел II обявява братите Кирил и Методий за покровители на Европа. Независимо от това, че, както вече говорихме с вас през първата част, те са изпълнявали дейности, свързани с Византия, и въпреки, че това се случва много преди схизмата, те са част именно от това източно влияние, което по това време вече се противопоставя на от друга страна пък на влиянието на Рим. И въпреки това, папа Йоан Павел II ги разглежда като покровители на Европа като цяло. Да, това е... Нека да погледнем също пак историческото време, 80, да. Началото на 80-те години, политическо противопоставяне не само в Европа, в света. В целия свят, да. В крайна сметка, папа Йоан Павел II, който беше наистина една изключително вълнуваща личност, аз съм имал щастието на живо да присъствам до него, наистина присъствието му беше невероятно. Той в крайна сметка... Това е много силен момент от вашия живот. Разбира за първи път научавам, че сте имали тази чест и се радвам за вас, честно да ви кажа. И тогава ми направи впечатление, че всъщност той наистина е човек, който... човек на духа. Да. Затова обявяването на светите братя за така съпокровители на Европа е и политически акт, отчитайки историческите особености на епохата, но това е дълбоко духовен акт. В крайна сметка Кирил е погребан в Рим, той има изключително големи заслуги, заедно, разбира се, с брат си. Споменахме откриването на мощите на свети папа Климент Римски. Това са изключително важни неща тогава за латинците, последствие след схизмата и за католическата църква. И всъщност папата по този начин оцени едни двама източно православни просветители, да, които са всъщност и западни, да, светци. Да. На времето, когато княз Борис I привлича учениците на Кирил и Методий в средновековна България, колега Жеков, той със сигурност си е давал сметка, че тяхната дейност ще бъде изключително полезна за вътрешната консолидация на българската държава. Но според вас, възможно ли е да е имал и някакви други намерения, някакви други стратегии, пак ако разсъждаваме в контекста на разпространяването на културен код и маркирането на територии чрез писменност, християнство и базирана върху тези желони култура? Отново, ако се върнем към пак епохата, защото тя все пак е средата, в която се случват тези събития, това е една изключително бурна епоха, особено пък за българите в тези години. Княза на практика в рамките само на няколко години, което е изключително показателно за средновековието, само в рамките на няколко години той успява изключително умело да лавира между двете църкви, все още не обособени, Рим и Константинопол. Разбира се, приемайки християнството, той се е надявал, а това се и случва в крайна сметка, България да влезе в така
културния обсек на Византия. Всъщност, приемайки този културен код, който взимаме от Византия, ние всъщност се превръщаме в част от империята и може би една от малкото части, която си запазва своята национална идентичност. Защото ние, за разлика от други народи, националности, не се претопяваме в рамките на Византийската империя. Това пък, може би, бихме могли да кажем, че заслуга до някъде и на самата византийска политика. Не толкова да обезличи хората, не толкова да ги превърне в иманентна част от себе си, колкото да ги просветли и в крайна сметка да ги превърне в християни, защото това е целта на Византия. Всъщност Византия е християнската империя. Питах ви по този начин за княз Борис I и културния код, независимо от това, че вече говорихме с вас, всъщност чрез братята Кирил и Методий на Византия се опитва да създаде и да разпространи свой културен код, но всъщност като си има преди това, което се случва при наследника на Борис I, цар Симеон Велики, не бихме ли могли да говорим, че по времето на Борис вече е формиран и български културен код, именно той става основата на този изключителен разцвет при Симеон Велики? Разбира се, че можем да говорим. Тук става въпрос за дейността вече на учениците на светите братя. Да. Идвайки в българските земи при българския княз Борис, той им осигурява наистина възможност не просто да работят, не просто да развиват своята дейност, но да развиват мисионерството си. Климент първоначално действа в областта Котмичевица, тя включва и Охрид, затова и той там е резидирал, затова се нарича Охридски. Наум е в Плиска, малко по-късно в Преслав. Но това е начина всъщност да се формират два центъра на няма как да го кажем по друг начин, освен по ясно историческия начин, български културни центрове. И в Охрид, и в Преслав. Това са всъщност два типа школи, които са не толкова, не само дори културни, те са образователни, те са всъщност два типа цивилизация, бих казал дори. Разбира се, византийска цивилизация, защото модела е такъв. И това е била, може би, и целта на българския княз приемане на християнството, с развитие на този тип духовност, да постигне и политически цели, и той ги постига. Съвсем накратко, тъй като трябва да приключваме, но между Борис I и Симеон при Владимир Расате има един, така да се каже, опит за отстъпление от всичко това, за което говорим с вас тази вечер, колега Жеков. На какво го отдавате? Може би на някакви личностни отношения. Не бих казал, дори в историческата наука няма конкретен отговор. Да. Факт е обаче, че Симеон е готвен за духовна кариера, по-скоро за патриарх, може би български. Да, той е третия син на Борис I. Но в крайна сметка той се налага да поеме политическата така воля в държавата и става княз, всъщност и цар, в крайна сметка. Защото тогава всъщност ние постигаме това величие точно на основата, която се поставя, може би, като венец на всичко постигнато до тогава от неговия баща. Колега Жеков, благодаря ви, че бяхте гост в студиото на Военния телевизионен канал тази вечер. Сигурен съм, че макар и темата, която разгледахме да е много назад във времето, тя е актуална и днес и представлява интерес за достатъчно голяма част от нашите зрители. Продължаваме да ви каним и за напред и хубава вечер ви желая. Благодаря. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви хубава вечер с програмата на Военния телевизионен канал.